И здравейте мои, аз съм Босфоруско и днес играем Майнкрафт и днес се направих скин. Така изглежда той, Босфоруско се казва. И да, изтеглих си един хак, искам да ви го покажа. В някакъв сървър тук намерих. Изглежда готин, тук цъкнах да играя на нещо, но не знам на какво. Тук има джумп сякаш като гледам. Яко. Не знам, нека влизам. Какво се прави тук сега? Почва аз искам да вземем Iron Match. Ще вземем един Iron Match. О, яко. Гледах инструкции на мода с това копче са какво се пуска сега. Копче се пуска това. С това какво се пуска. Че не искам си какво се пуска. Ами, както и да. Ама дариха ми Iron Match. Да, не го взех. Така. Течко, това им пече, не мога да иде по средата. Гледах малко клипчета как да се мъча в този сървър. Шет! И да, паднах. Какво стана? Бъгна. Шет! Бъгна нещо. What the fuck? Дали се такова там? Тече нещо бъгна. Странна работа. Чакай да ми пак да попълня. Пак ли на същия мап? Не попаднах. Това си гадното беше, той бе. Значи. Скинът не ми е много готин, но се постарах да го направя. Как изглежда скинът ми. Това е аутфит, че го намерих. Това иначе е скин на Стив, само че го пробързих. Ох, какви слаби айтами. И само слаби. Забрах да се сложа той. Ще направим един меч, че съм бъден тук мишката ми. Фак. Демет. И този път няма бързам да хода по средата, защото видяхте какво станало да е. What? Shit! Точно кил. Yes! Разкили го. Сумал каска, бе. Фак. То за малко му уби. Добре. Охо, то не вече е апгрейднат, може да ма кили. Здрасти, приятел. Не то знам. Дай му един до него сега. Омага, те когато се сбият, аз ще ида да ги... Омага. Да, тим, брат. Както е. Да, тия пичове са тим. Дето изобщо не са пичове. Така. Ето е. Там се бият. Аз тия малко да помогна. Fuck you! Може си с Iron броня, ама ще спукам. Как му убил, бе? Да, това Iron бронята ще победи всяква. Damned. Тук има два честа. Мага, бе. Цък. Ето, разбрах копчета. Ще игра с ето така, бе. What the? Как съм махал тук? Ето. На този хак за първ път го изтеглям. И много ми е интересен си пак. Чува съм много хора, че го ползват. И няма се да е готин. Ще взема. Тук е някакво. Имам Iron Match, което е добре. Няма хол по средата, защото има някакъв парк. Да, много съм зле, тъй като съм нова в този сървър, сега е тъмновина. Гигантис. И той ме победи. Пак ли този път няма да ти стане номера, мангал. Няма да ти стане номера, путко. Казах ли ти? 10 пъти да ме прецакаш ти. Шит! Така. Yes, окей. What? Моля ми. Това фул май. Какво става тук? Баси го дига, как е това, човек? Ще как би? Paints. I'm the fool. Сега ще има кил. Перли доста. Лук. Така и храна.
перла, лък, храна. Какво? То се е хвърлил. Тук му се приготви. Добре. Нека ходим за още една от игрите. Стома, бе. Стома, бе! Какво е това? Някакви кулички такива са. Някакви куличек. Добре, този сервер е интересен, като го гледам. Тук долу с честите. Така събирайте ми. Че да не дойдат да ма килят. Ай, стига, бе. Добре. Някакво ендер перли имам. Но имам яйра меч, което ми решава проблемите. Така. Оле, веднага някакъв отиди там. Аз ще ида отгоре пак. Защото съм про. Давай, направо. Голямото про на нищо. Си облича тук това. Справям от. Да, другите няма да идват да макират. Айде, един дойде да кили другия. Бутушки ми трябват и I'm the full boy. Просто копале! Какво правиш тук, бе? Падай долу. Ето бутушки. И съм гладен. Това е изпието. Оле, видите двамата. Са късат. Айде! Чай се оглеждам, защото... Подозрително копале си. Честно ти кажа. Не мой молби, защото не мой. Така, не там са кри да кил пъло. Не може би с как. Аз дали те виждам, сега ще искат. Бати копалет. Бати копалет. Какво правя с това сега? Само ти ли имаш? Да, съм тук. Да, нуговете, както знаете, не могат да стрелят. Къде ти ли това е? Къде са ми? Бати копелето, мен. Той си мисли, като следи малко по... той цъква на другия, който е долу. Тук няма долу никой, бе. What the fuck? Да кил бъла. Той като ма ядоса. Прицаках съм. Да, сега няма как да сложа блокчето. Стига, майна. Оле, не мога да се манем тук. Оле! Аз умрях тук, като сме затъпат славата. Тук няма да се изкачи. Да килпалът! И аз печелих. Оплаших се. Future. И 21 кила вече. Аз съм първия на този мап. Втория начинака влиза. The World. Ето е към една по-на този сервер. Изглежда готин. Не знам. Сега ще видим. За първ път играем, горе-долу се опитвам да го изиграем по-добре, за да на вас да ви харесва. Това е първия клип на комп. В смисъл, гледай на комп, усещате се. После кача един клип на FIFA-та. Малко грозничко го снимаха, но като и да е. И кача и двата. Малко по-късничко, само че ще се снимам клип на Minecraft. Новата версия, която е защо не е нова версия. Fuck you! Да, не ми казвам. Ама че няма меч, което е тъп. Сега мога да ни килнат гръб. Според мен, като играх PvP-та. Играл съм малко PvP сервери. Тук да не дойде? Ох, копле! Аре, бе, мингери! Мингери! Чит! Как го ботнах, това много съм лош. Там двама по средата са килят.
Единия даже е фул, много бързо фулна с тебе. Оня вече го беше взел, айде ми си. Така ще съберем сега. Мале, как се ми дадиха да си стана апгрейд? Не бе, няма търпям, бе. Го е! Не си на тебе! Не съм казал, че ще убивам. Да, има хора, които са много тъпи. Като този сега тук. Този знак означава мир, приятел, ако си игра малко повече по Майнкрафт. Така. Тук си търся работи. Къде ми са ние почнатите за енчантинг? Играл съм малко мини крапчето. Често към или лък. Лък. Ето. Гръб ли ме нападаше? Бах ти, приятел майна. Гръб ме нападна. И трябваше да го разкиля. Ти ко гледаш, е? Няма да се. Вижте човека, едва колко стрелям? 8 и 4 перли. Има малко храна. Че малко да изпукаме той. Така. И ще си енчантни меча, са правим пичове. Прелява. Шапне се едно. Ето аз ти казах, че точно ми е гръб. Това факалиста на... И се това ще дойде пак трябва да го кивам, нали? Бей, копеленце му тъпо, аз ти казах да не му нападаш в гръб. Не съм сляп като тебе. Така, копелет детна. О, ня пич се крие там долу. Не, останала е само една дупка, нещо аз телепортна до него. Бах ти първото ме набира сега рано. Бикът няма човека, какво да прави? Олей. Ако съм може. Аз се качетко на дърво, че го чакаля. Оле, боже, как съм лош. Чакаля хора вече. Видя копелите! Копелите го видя! Как го видя? Как го чекалих само за дървото. Джунгъл. О, косомото. И хора, този клип ще е кратък. Извиниш, стана, тосим. Добре, тази гейм е готина, викам, тъй произволна игра да си изберем. И на това видя, че го убия пак. 1, 6, 2, 7, 4. Добре, човек, как го видя, че го чекаля, е? И той ля с хак. Бах ти майката. Направо си ма изчекали, видя си ма, той тъмън си... Ари бе! Гумна! Влизат, излизат. О, да, типа, тия в тия игри май не само влизат. Серво. Не, май не един, излиза друг, излиза направо съм потресен. Хардкор. Хардкор ли? По-мога. 5, 4, 3. Старт за 5. Вот. Не ти разбирам езика, бе. Изрухам. Тук гадно падна тук. Ей, изрухам, бе. Защо героя ми винаги е гладен, човек? Малко се измори. Той копеле ще дойде. Бързо си взема айтемите. О, да, бебе. Добре. Плюс 3. Той наградника ме пази много по принцип, обаче. Толкова път нещо. Там двамата се килят.
Айде! Двама се самоубиха. Ти беше... Ето е. Супер сме. Мога то се опитва да бъде другия. О, ясно се житоки. Чакай. Бах ти майката. И не го бутнах. А ти зада. Ти сме още един-два. Докато копеля сега ще направи някоя простотиястика. Аз го наглеждам на всеки случай. Не може да му... Абе да ти еба майката. Да, се багнах. Добре, мана! Добре, мана! Що се бъгва? Айде! Как се багнах? Виж, най-тъпата игра, майма. Боже, багнах се в дървото. Магъе. Да ми идете ито, педераси. Аз съм 22 точка, босовско. Ще я падна долу. Така. Бахте тъпитайта ми в първият част, дами господа. Така ти е на долния. Сигурно ще няма да има. Оф, пак са щити. Аре бе, човек, само ни бутушки. Що спея? Може би никак. Мога. Бах ти. Вот, не! Добре, без да искам. Съжи в това место. Да, не съм. Така. Как да се махна от тук? С нов Добре, шпром хуб. Вот! Преместих се. Нещо от това. О, имаме хореца. Така. О, това мап. Малко съм го играл сякаш. Но... Skyward. Да, това е Skyward. Холикс. 5, 4, 3, 2. Да. Първи път на GTA като го снимах. Много няколко дни мина вече. Нямам време просто хора на училище. Много просто. И зато е. Така. Цък. И на каска. Добре сме. Имаме лък с безстрели. Естествено. Но ето защо е само за 4-ма. Добре, отди как ми се смени лавата. Как се фасна. Ние сме 4-ма. И къде е четвъртия? 1, 2, 3. Четвъртия някъде. Ето той е бил под земята. By Beautiful. Какво? Имам прощането. За Зол Хикс. Гоня чекаляк. Горе. What? Омага. Какво стана това? Няма стреля. Бах ти майката! Ти покопеле. Аре бе! Тук мисля, че не мога оцели. Ти покопеле мръсно. Оцели ме отворен гейдж. Все пак то. Да. Бас майка, туреля. Той не сме двама, той не е детнал. Какво пише тос? Може. Да. Да го киля ли? Аре да не бавим ключ. Килинг!
Естествено е, че килимка. Я гледам. Холикс, ареде, никой няма. 2 от 12. Такъв толкова, май няма много хора. Аха, 400 минути. Май, че така беше. Няма чакам 400 минути. А първия лък? А то ептен почти няма никой. Така. Какви този сървър е, брат? Кой му тук? Добре. Ами хорица. Тук се махам. Отивам в лък 3 явно има доста хора. Блико става пълен. Винаги в този лък е пълен. Поне за сега е пълно. О, този мап изглежда год. Като да... Има 2 честа. И доста изроди. Това ще е последния урон, защото не искам го правя с хипер дълъг тип, бе мога че 50 години. Да, днес ще направя доста клипчета на игрите си. Да. След малко ще кача на Майнкрафт, после на FIFA. Да. Днес сме петък. Скоро си направих акаунта и почти нищо не съм снимал. Да, лоша работа. Нямаме такова. И... What the fuck? Подозрително, идва при мен. Иска да я убия. Или тя да убие мене. Да, тя ще убие мене. What the fuck? Нещо стана. И аз убих нея. Тъй, фантом. Бахти късмета изкарах този път. Така, нека си изкараме лъкчето. Не сме много. Тъпо копеле! Няма го стрелям, защото... Така. Ти го фърляме и си взимаме пържолите. Така. О, ти ко правиш, бе? Аре, паде. Ко правиш ти, бла? Оде? Какво? Какво прави този, бе? Кой победи? Yes, бе! Баси руско! Така, маняците! Ох, аз изплюхах пасите. Fuck! Fuck you! Човека, what the fuck? Пет, 4, 3. Не, но. Пъм. Добре, този сървър е интересен, да си го търсих някакви сървъри за игра. Аз мога да снимам, защото като гледам доста хора снят на Майнкрафт. И да. Не, батите питайте ме. Освен без перлата, бе. Да ме вън валим дъжд. Може да чуете пиле. Тук да не дойде сега двама изрода да ме убият. What? Идвам на мен. Попри тук. Айде. Приятна вечер. Шит! Тя бот. Да, съдлично. Кому стреля, бе? Толе, той копеле апгрейдник. Как ти падна, бе? Бати копеле. Аре,
кришото. О, ес. А Рамботушки няма ли? Как ще няма, бе? Така. И последният. Къде е? О, той се опитва да живее Емилия. Да му остава ли победа? Да. Дали има хук? Я. Видите ли лъка? Но той се придвижи вече. Край. А, не! Как съм брутален! Дева, негата мама. Вече падна в пажината. И да, това ще е от епизода ми туда. Надявам се да ви харесва и ще се следващия клип на Майнкрафт. Аз бях Бос Руско. Чао, чао.